Днес говорим за здравето съвсем буквално, защото много пъти в тази рубрика говорим за начин на живот, за превенция. Днес ще говорим за отказвано от вреден навик, доказано вреден, с много атаки срещу много зони на нашето здраве. Днес ще спираме пушенето с метода на Алан Кар. Румяна Костадинова, терапевт на пушачи, тук. Здравей! Здрасти, Ива, радвам се да те видя. И аз много се радвам да те видя. Първо ми кажи за кауза ли е това за теб, да помагаш на хората да отказват цигарите? Ами, кауза и професия едновременно, не е просто кауза. Аз самата съм бивш пушач, пушила съм 20 години, не вярвах, че е възможно аз да спра да пуша. И когато спрях да пуша, бях изненадана от това колко лесно стана. Въпреки че вярвах, че изобщо не е възможно да спра да пуша, а дори не допусках, че може да стане лесно. От самото начало да се чувствам добре, да не се чувствам лишена, да не ми се пуши, да не се изнервям, да не откачам, да не избивам децата. Да ги няма тези прословути мъки, нервност и така нататък. Това, от което пушачите най-много се страхуват, всъщност с метода на Алан Кар просто не става. Тогава да тръгнем към този метод, методът на Алан Кар. Какво представлява? Има такава книга, аз имам, да ти кажа, вкъщи. Методът на Алан Кар е напълно противоположен на всички други методи за спиране на пушенето. Те са безброй и всички разчитат на силата на волята на пушача. Методът на Алан Кар точно обратното. Той не изисква нито воля, нито препоръчва заместители, нито някакви физически въздействия върху тялото, както други терапевтични практики. Той премахва причините, поради които хората искат да пушат, и когато на тях не им останат причини да пушат, им остават само причините, поради които не искат да пушат. Така те се превръщат в доволни от факта, че няма да пушат хора още от самото начало и никога повече нямат желание да запалят. И психическата нагласа на мъченици им отпада автоматично, която най-вероятно пък прави толкова трудно отказването. Да, точно така. Основният проблем при лесното спиране на пушенето е вярата на пушачите, че се отказват от нещо. Ние говорим, преди малко ти в анонса каза, че ще говорим за отказване от един вреден навик. За пушенето се говори точно така, като за вреден навик, от който човек трябва да се откаже. Но още в това изречение имаме две неща, които не са верни. Първо, пушенето не е навик. Пушенето е пристрастяване към наркотик. И причината да е толкова... Тоест, това е наркотична зависимост. Точно така, наркотична зависимост. А причината да е толкова широко разпространено пушенето и така толерирано от всички, от цялото общество, гласно или негласно, е точно това погрешно разбиране на това какво пушенето представлява. То е наркотична зависимост. Втората грешна думичка в това изречение е думата отказвам се. Отказвам се още като думичка въвежда идеята за лишение. Искам да правя нещо, но се отказвам да го правя. И аз започвам да съм нещастен още от самото начало, дори преди да съм го започнал, само при идеята, че се отказвам от нещо. Вместо това, аз предлагам на пушачите да помислят последната идея, че никой пушач не иска да види детето си с цигара в устата. Това означава, че всеки пушач дълбоко в себе си инстинктивно би предпочел да бъде не пушач. А когато ти предпочиташ да бъдеш не пушач, това означава, че правиш избор да бъдеш не пушач. Ти би предпочел да бъдеш не пушач. Следователно, от какво се отказваш, когато се освобождаваш от пушенето? По-скоро се лекуваш от една неприятна, миризлива болест, от която страдаш десетилетия. Аз, например, както казах, вече 20 години съм пушил. Така, значи да си признаем, че това е наркотична зависимост. Между другото, зависимите общо взето не винаги могат да се справят сами. Понякога имат нужда от помощ. Да. Така че след мъничко ще продължим да си говорим с Румяна Костадинова за методът на Алан Кар. Различен от много други, много ефективен. След малко ще кажем и кои са известните личности, популярни да ги кажем, които са се отказали. Продължаваме в студиото на Радио FM+ да си говорим за отказване от тютюнопушене. Така че този метод се отличава от всички останали. Кажи ми основните стъпки, как протичат чисто като процедура? В група се случва цялата работа, пушачите се събират заедно. Колко на брой горе-долу са различни са групите, 10, 20, 30, 40, 50 човека, в различните дати различен брой, в зависимост дали сме близо до някои празници. Например, в края на годината групите са малки, защото преди празници обикновено пушачите се казват, точно сега преди празници няма да си развалям. Да. Но в началото на годината, предполагам, януари има
бум от непушачи. Да, точно желаящи така. да спрат цигарите. Да, и представи си група от пушачи. Терапевта също е бивш пушач, т.е. той прекрасно знае как се чувстват хората преди терапията, по време на терапията и след нея. Терапевтът е запознат с всичките страхове, опасения, тревоги, илюзии на пушачите, знае колко са напрегнати и тревожни, следователно знае как да ги подкрепи в самия процес на терапията. И така, около 6 часа продължава първата сесия с почивки за пушене на всеки час. Много е важно хората да пушат в процеса на терапията и те много се забавляват всички, защото това е първата инструкция, която им даваме. Казваме им, чувствайте се добре, настанете се удобно и пушете по време на почивките, които ще правим на всеки час. Какво се случва по време на тези лекции? Говорим за причините, поради които пушим. Разглеждаме ги, колко автентични, колко истински, достоверни са те и те отпадат една по една в процеса на осъзнаване. Ако искаш, можем да го направим като демонстрация. Примерно аз ти казвам, пуша, защото ми е много приятно. Така, много ми е приятно, има няколко елемента. Харесва ми миризмата, харесва ми вкуса, изглеждам готин и изискан с цигара, харесва ми усещането да държа цигарата в устата си, цигарата в ръката си или върха на всичко, което пушачите казват, харесва ми усещането да изпълня дробовете си с дим. Всичките тези елементи на процеса на пушене ние ги разглеждаме един по един и доказваме, че те всъщност не са верни. Който и да искаш от тях, например, за какво? Да поговорим за... Да речем за аромат. За аромата. Много ми харесва аромата на цигарата. Примерно, защото цигари не пуша. Да. Много интересно е, много пушачи изтъкват това като причина да продължават да пушат. Миризмата, да, хубавата миризма на цигарите. Наистина има ароматизирани тютюни, които миришат много добре. Но аз питам пушачите, които казват, че им харесва и пушат заради това. Ако толкова ви харесва аромата на цигарите, защо не си ги палите като ароматни пръчици из къщи навсякъде, за да ви миришат? Интересно е как дори силно пристрастените, те наречените тежки пушачи, не обичат да стоят на задимено. Дори тези, които... Не обичат да им миришат дрехите, къщите. Да не говорим за устата. Заедно с цигарите винаги си купуваме дъвки, бомбонки или някакви други неща, които да променят неприятния вкус и неприятния мирис, който излиза от нас. Така че това по въпроса. Аз харесвам аромата на много неща. Например, на рози. Виждам, че имаш рози в студиото. Но когато рози е и в другата стая. Но когато... Искам да кажа, че когато видя роза и я помириша, аз не си казвам, колко хубаво мирише тази роза, да взема листата и да ги откъсна, да ги навия на руло, да си ги сложа в устата и да ги изпуша. Защото, видиш ли, ми харесва миризмата на розите. Това е една от най-широко разпространените илюзии сред пушачите, защото те, когато ги попитам, ако изчезнат любимата ти марка цигари, ако изчезне този тютюн, дето най-много го обичаш, аз като бивш пушач знам, че ние сме много лоялни към определена марка, като си свикнем на нея и си я търсим и си държим на нея. И дори да й повишат цената, отначало се сърдим, но после пак започваме да си я купуваме. Да, дори ако, питам пушачите, ако изчезне любимата ти марка цигари, ще откажеш ли цигарите? Не, те не спират да пушат. Готови сме да пушим всичко. Фасове. Пушачите пушат фасове, истинските пушачи. Пушат фасове, когато станат без цигари. Да, така. Окей, продължаваме след малко да говорим. Всъщност дори илюстрираме в ефир какво се случва по време на тези курсове по метода на Алън Кар. Тук в студиото е Румяна Костадинова, бивш пушач, страстен, 20 години, по две кутии цигари на ден, за да бъдем фактологично точни, и в момента терапевт. Всъщност ти каза, че хората се събират в групи между 10, може до 30-40 човека заедно, и в 6 часа на лекцията те имат почивки, в които могат да си пушат. Да. И междувременно реално разбивате основните причини, поради които пушачите автентично, лично казват, че обичат да пушат. Да. Това се случва по време на лекцията. Да. Само това ли? Има ли още нещо? Има ли тайни този метод? Не знам, аз не би ги нарекла тайни. Този метод има много дълбоко разбиране на това какво пушенето представлява, какво представляват всички зависимости. Този метод не е против пушачите, което го прави уникален. Ние работим в една приятелска среда, в която никой не насилва никого да прави нищо.
Тоест никой не е задължен да спре цигарите след 6 час. Да. И той да стиска зъби само да прецака системата. Всеки спира само ако иска да спре да пуши. Този метод се отнася с разбиране, с съчувствие. Освен това е изграден с много чувство за хумор. Ние много се смеем по време на терапията. Повечето терапии, които работят на психическо ниво, разчитат на това да оплашат пушачите. Показват им снимки на умиращи от рак хора, бели дробове, и всякакви такива гадни неща. Но парадоксално е, но всичките тези сплашващи тактики, както и всички причини, поради които трябва да спреш да пушиш, правят процеса на спиране по-труден. То звучи много нелогично, но е вярно. Риска от болест, като например рак на белия дроб, кара пушача да иска да откаже цигарите, но по никакъв начин не му помага да го направи. Кажете на пушача, че пушенето убива и вижте кое е първото нещо, което той ще направи. Той ще си запали цигара. Точно така. Не защото иска да се самоубие, а защото идеята, че той сам се самоубива, но не може да спре, го кара да се чувства зле, кара го да се напряга, да се чувства виновен, да се чувства глупав, да се депресира. А когато се чувстваме напрегнати, депресирани и тревожни, какво най-много ни се прави? Пуши ни се. Това, разбира се, само пушача. Пристрастяващото действие. Дали е ядене, дали е алкохол, дали е нещо друго, но е пристрастяващото действие. Да. И освен тези... терапията се разделя на такива секции, в които говорим за различните... Разбиваме един по един всички митове за пушенето. След това има почивки за пушене, както казах. И накрая на всяка сесия има кратка хипнотерапия, около 15-минутна, което е много приятно преживяване. Клиентите обикновено се притесняват преди този момент, защото в хипноза хората си представят някакъв транс или че нещо особено ще се случи, но всъщност то е по-скоро една насочвана релаксация. Пушачите си седят в стола, отпускат се, затварят очи и слушат гласа на терапевта, който повтаря основните заключения, до които заедно всички сме стигнали в процеса на терапията, за да сме сигурни, че те ще се интегрират и на подсъзнателно ниво. Много е интересно, че всички в началото идват тревожни, напрегнати, депресирани, оплашени, защото пушача хем иска да откаже цигарите, хем иска да си продължи да си пуши. И в началото на терапията хората са затворени, тревожни, несигурни, скептични. В процеса на терапията за мен едно от най-хубавите неща в моята работа е точно това. Аз ги виждам как се променят тива. Те от оплашени, тревожни и нещастни хора постепенно се превръщат в спокойни, радостни, ентусиазирани и накрая щастливи от факта, че никога вече няма да им се налага да пушат цигари. Кога и как се взима това решение? Кое е решение? Че са щастливи, че не искат да пушат, че просто това им е излишно. Да се разкачат, просто кажат това е лесно. В процеса на терапията. В рамките на тези 6 часа. Да. Тоест, лечението е за 6 часа. Да. Това е лечение. Основната терапия е 6 часа. Тя е достатъчна за 70-80% от хората. Те нямат... Сериозно? Абсолютно. Това е изключително висок процент. 70-80% успяват от първия път. От тези 6 часа. Да. Край. И това се случва... И няма таблетки, няма никотирени, няма... Никакви такива гадости. Да. Не, нито ток в ушите, нито игли по тялото, нито всякакви такива простоти. Да. И това нещо се случва от 30 години по целия свят. Алън Кар е уникален. Освен това, значи, като казвам 70-80%, това означава, че има все пак 1% хора, при които не става отрас. Аз ти предавам за това да продължим да говорим след малко. Онези 20-30%, които не успяват отрас, как се продължава и оттам нататък живота на непушачи. Имаме ли кризи, имаме ли връщане назад. Супер. Спираме пушенето, напълно сами, без помощни средства, с помощта всъщност на нашата психика и осъзнатост. Най-вероятно това е думата. Но Руми Костадинова е терапевт по методът на Алън Кар, по-точно ще ми каже къде се крие ключът на това за 6 часа, една лекция на ден. 70-80% от хората да кажат спирам да пуша и от това съм щастлив. Ние даваме много инструкции на нашите пушачи по време на терапията, но две са най-основните. Първата е: никога не пали цигара
И втората, радвай се, че никога няма да ти се налага да го правиш вече. Те са толкова важни тези двете инструкции, че ако можех да ги дам едновременно, щях да го направя, не да казвам едната първа, другата втора, с идеята, че едната е по-важна от другата. Двете са еднакво важни. Това прави този метод уникален. И пушача, всички пушачи предпочитат да бъдат не пушачи, но се страхуват, че ако откажат цигарите, няма да могат да се наслаждават на живота си, на социалните събития, на онези специални моменти, в които си почиваме и се радваме на компанията на хората, на които обичаме. Или пък, че няма да могат да се справят с стреса, или да се концентрират без да пушат. Всичкото това не е вярно. Но аз го знам вече в резултат на моето живеене като не пушач. Аз не пуша вече от 8 години. Преди това не можех да си представя, че е възможно да вода дори един разговор като този, който водим сега с тебе, без да пуша цигара. Цигарата беше продължение на мен самата, не просто на ръката ми, продължение на моята личност. Толкова е хубаво да си свободен. Да, когато човек откаже цигарите, много са ползите. По-добро здраве, по-добро самочувствие, по-добър външен вид, ти си по-красив, по-енергичен, лесно нощем се наспиваш по-бързо, сутрин се събуждаш и кипиш от енергия, не тровиш вече децата, нямаш огризения, че им даваш лош пример. Това всичкото са прекрасни ефекти от това, че човек спира да пуши. Но според мен е най-важният, най-значимия и за мен е лично най-ценния е свободата. Където и да попадна, дори на необитаем остров, аз няма да откачам заради това, че нямам цигари. Зависим. Точно така. А какво се случва с тези 20-30%, които не успяват веднага след първата лекция да се освободят от зависимостта? Ние издаваме писмена поименна гаранция на всеки наш клиент, с която му обещаваме, ако не успеем да му помогнем да откаже цигарите, да му върнем парите. Ако не стане след първата терапия, което пак казвам, случва се при малко хора, но ако се чувстваш нервен, тревожен, неспокоен, пуши ти се или започнеш да пушиш, има допълнителна терапия, която е безплатна. Това са още 2 сесии, които са много по-кратки. Те продължават 2-3 часа, работят на много по-индивидуално ниво и помагат на хората да премахнат последните заблуди или тайни такива илюзии, които са останали от тях за пушенето. И ако не стане все пак и след 3 сесии, връщаме парите на хората без да им задаваме въпроси. И на базата на тази гаранция ние изчисляваме успеваемост над 90% за всичките 31 години, в които този метод съществува по целия свят. Кои са известните личности, които са отказали така цигарите у нас по света, които ти лично си работила и се гордееш? Сега можем да ги похвалим. Аз много се гордея с всеки един клиент, както с известните, така и с неизвестните хора, защото когато един пушач като мен, тежък пушач, аз бях много тежък пушач, когато един такъв човек спре да пуши, ефектът от това, че е спрял и се чувства добре и е свободен и не иска да пуши и не откача поради тази причина, че не пуши, това дава надежда на всички останали, че е възможно да спреш цигарите и да продължиш да живееш качествено и добре. Но известни хора, които така в България, с които съм имала радостта да работя, защото е радост, например твоя колега Генчо, инспектор Enjoy, Розалия Тинкова, която е бизнес дама и дизайнер на бижута, Иван Черкезов от Нова телевизия. Колегата. Още много твои колеги от радиостанциите Enjoy, Z-Rock, Jazz FM, но за съжаление не помня имената на всички. Няма значение. В световен мащаб? Хора като Антони Хопкинс и Деми Мур, Ричард Брансън, певицата Лиса Стенсфилд, Аштън Къчър, актьора, Sugar Babes, Джордж Харисън от Beatles, той вече е покойник, но няма значение, Марк Knopfler от Dire Straits, сигурно има още други, Елън Дедженерис, една от най-известните телевизионни водещи в света. Оскари, надявам се да и на следващите беше толкова сладка. Щях да пропусна Графа в България, певец. Да, той спрял цигарите по нашия метод. Кога? Той не е бил на терапия при нас, отказал ги с книгата на Алан Кар, не пуша вече. Аз искам да кажа, че тази книга, аз познавам лично хора, които са отказали цигарите само четейки книгата. Да. Къде могат да намерят повече подробности за вас, Руми? Нашия сайт непушавече.com, той се помни лесно.
лесно. Там хората могат да намерят всякаква информация за нас, за начина, по който работим, за датите, на които има групи. Важно е просто човек да реши да опита. Защото какво означава да вземеш решение да спреш да пушиш? Ние всички го правим, всички пушачи. Първия момент, в който си кажеш, по-добре да откажа цигарите, е мига, в който ти правиш избор, макар и неосъзнат. Бих предпочел да бъда непушач. Но от този миг до момента, в който ще направиш нещо по въпроса, може да минат години. Но така или иначе, ако изобщо планираш да бъдеш непушач, защо ти да живееш като пушач? По-добре да не пушиш и да бъдеш свободен и здрав и да се чувстваш добре. Ето това е. Ако сега едно желание, любопитство, импулс върви към вашия пръст, просто напишете не пуша вече .com и започнете. Дето се казва, никой няма да ви се кара, няма да ви е срам, но пък може да ви помогнат. Много благодаря на Руми за гостуването и ти желая много усмивки и много гордост от твои отказали се от тютюна клиенти тази година. Благодаря, Ива, благодаря.